оратница или оратница означава ритуал на сирни заговезни, който се провежда, езически ритуал, на който се пали огън на Мегдана и се прескача от ергените за здраве. Всъщност е ритуал за прогонване на злото с огън. И ние избрахме това име, защото ни допада точно това вярване на хората преди години, как са вярвали в огън и в силата му, пречистващата му сила. И това колко е влязло в културата, в фолклора. По различни причини всеки един от нас. Всеки един от нас има много различни интереси, свири на различен инструмент, но слуша и различна музика и всеки по различен път е стигнал до това. Аз от дете с фолклор съм се занимавам. И това винаги ми е било в сърцето. По същия начин мога да кажа и за моите колеги. В един момент просто сме се събрали. Ни е събрал именно фолклора. Значи мен баща ми беше акордеонист и свиреше в народен оркестър. И аз съм израснал с тая музика, но дълго време се дърпах, свирих други неща. Какви ли не, минал съм през всякакви стилове и през какви ли неща и продължавам да свиря всякакви неща, но това е така, за мен е възможност така да се върна към корените, нали така? Събрахме се през 2009 година на един гръцки остров. Трябваше да свирим като фонова музика за йога практика. Едни много спокойни йога практикуващи трябваше да медитират на нашата музика, само че ние вечер с нашите инструменти спирахме с медитативните музики и започнахме да свирим кръченици и прави хора. И същите йога практикуващи се хващаха на хоро. Оттам нататък започнахме да свирим на улицата, на площади, градове различни и виждахме, там е най-прекия контакт с хората и виждаш, че когато човека се спре, когато малко дете се спре, възрастен човек, семейство, млад тинейджър или който иде, виждаш, че това нещо грабва хората и ние това ни вдъхнови много да направим групата с инструменти, които са крайно нали, не характерни за нашия фолклор, пък носят обаче духа, защото диджеридуто държи този лежащ тон, който го има и в средновековната музика, има го и в фолклора, разбира се, една гайда, има ручило, което държи един тон, който това е тона на земята, да речем, вибрация, която е константна и това нещо въздейства просто много силно и флейтата също в случая кавал и тези неща ни събраха и решихме с това да продължим. Като разбира се, цялото това е основата, но ние го пречупваме през стилове, които сме слушали като тинейджери, да речем, като drum and bass, dubstep. Ние всъщност се опитваме да имитираме чрез инструментите си електронни стилове, като в тях изпяваме и народните песни.